Здравейте всички, добре дошли в нов епизод на Minecraft Lucky Island, което сега за първи път го играя, въобще си няма представя какво е това. Влязох в хората преди тя и 5 секунди веднага почва и тук някакви... Lightning Wand... Окей, къса тези неща не ги знам. Ender Pearl дори това ще ми от нужда. От... Oh shit! Полза по-точно каква нужда. Oh shit! Някакви други блоки, блокове, няма ли? Това е много шум става, добре. Гледал съм само едно видео в този сервер, какво се прави на това. На... О, шит. Опа, не беше ти. Така, може да се направя хлебчета, 12 хлебчета. Ще се има полза. Накратко, това е като Skywars, обаче с лъки блокове. Това не мога да използвам все още. Трябват ми 5 секунди, значи този... Това момче бил го... Атакувал... О, тъй мат, дъй мат! Добре. И така, хвалято ни още един такъв мини-гейм. Али аз този път да ми провери, защото не знам, може би... Това ми е четвърта игра вече. Какво имаш? Буквално нищо. Супер. Така, някакъв ланд, къде имаше? Ага, и лъки блока. Lightning, Invisibility. О, имам два Invisibility, това е супер. О, what? Това не го видях първоначално. Да, обаче тъпото е, че никой няма хубави оферти. О, не! Какъв съм такъв кръг, не разбирам. Буквално се опитвам от няколко дни да запиша някакъв Survival Games или или въобще каквото и да е видео като Skywars или Survival Games, както казах и сега. И не ми се получава, защото или ме убиват на няма и втората минута и не става за видео, което в момента... What the fuck, щупихта? Мерси. Е, се трябва да внимавам да не падна или някой да набутни. Което ми се случва почти винаги. Окей, този път не се случи като чудо. Тук има лъки блок. Който не е толкова лъки. Тук има... Ого, диамант има, обаче няма кирка. Хляпе. Invisibility Wand, да сега не знам. Да, invisible съм, супер. Обаче... шет, оле, тия мостове ги знам. Тия мостове са просто кошмара на някой играч. Фак. Откъде може да се кача? Отей, тук. Да. Тук трябва... Аха. Не. Давно не ме е видял, защото... О, падна ли момче, ако става? Даде ми... TNT... Wand, което не знам колко прави. Тук ги е обрал тия... Lucky Blockwell, което не е на добре. Нямам кирка все още. Обаче... Слагахме аз и още трима. Не знам къде си... Аха, нагоре има лъки блокове, така че нагоре ще се опитам да отида. Надявам се, ако някой ден мога да стигна. Как трябва ми това? Тук... Аха, това мога го взема, майче. Да. И ако намеря някъде... Крафтинг тейбъл, моля. Или, ей, това ще взема просто. Имам брала себе си, обаче въобще не. Не мисля да си хабя времето. И е, това ще взема. Така, ако сега не ме убият, ще се направя фул даймонд армор.
така, супер. Даже и... А, шит. Меч мога да се направя. А, шит, какой ти е... А, добре, бе. Така, една кирка ще се направя, си че. И... Да, това мисля, че е. Абе... Тук дойма някакво момче, момче, ти какво правиш, бе? Сори. Ууу, какво има? Какво е това? А, тут и цвете, омагай. Така, останах още два, но тук е малки волк. Който не е въобще локи. Но пак дроп на армори. Които, разбира се, не ми трябва. Така, това момче го видях. Къде? Какво има в себе си? Това е въпроса, някакви буквици, които наистина не ми трябват в момента. Буквичи ги оставя. Power 1, Exploding 1. Да, аз имам стрела. Оха, супер. Така, тая брада ще я сложа тук. И мисля, че ако успя да го оцеля, това момче се заминава като цяло. Замина се. Остана още един играч, който е тук. Вау, как ми уби! Това е... И така, хора, ето не е въобще на игра. Все още съм учен как ми е бил новия момче. Беше много добре. Защото аз нямаше сета да ги спомня по този начин. Те е по-лошен като цяло. Така, поразяваме този лъки блок. Моля се. Не бе, не искам това. О, Ender Pearl, yes, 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 yes. Окей, тук ще взема всички лъки блока, които засъждам, че са два. А, фак, оле майко. Забравя, че така... Или то май, честа ли експлодира, аз не мога разбера. Това е... Dragon Bread, опа. Това е... Lightning, не ми трябва Lightning. Къде е цент... Аха, това е центъра. Май, дали мога да оцеля? Разбира се, че мога, бе. Още Ender Pearl, което не ми трябва в момента, честно, но поне си му е достатъчно. Stone Match с Sharpness 2, което е супер. Тук ще направим малки стълбички, ти. Това ще го щупим. Има Enchanting Table, трябва ми храна. Е, няма, трябва ми храна. Уу! Диамантен меч, който е под... Добре. Тук ето го последния лъки блок, който мисля, че на... не ми трябваше камък. Трябва ми храна. Знам, че нагоре трябва лъки блокове. Камъка ще използвам, не се занимава да ги чупя. Някъде тук, моля ти се, лъки блок. Добре, няма лъки блок. Ще отивам на този остров. С надеждата за храна. Фак, тук как да се дропна. Ей, тъй как. Бад вихари разбира. Оле майко, още Ender Pearl. Не ми трябва Ender Pearl. Оле, още Ender Pearl. Вие наистина ли? Буквално трябва кажа, добре, трябва ми Ender Pearl. Оле! Моля, не ми трябва дърт. И обсидиан не ми трябва. Трябва ми храна. Да, е игра на тези състава. И ето ни в още една игра, която е на картата Frost, която е много хубаво, защото виждам някакъв... не знам как се нарича това, т.е. да, нещо си. Добре. Опитах се да изиграя всички карти, които имам в този сервер. Но О, не! Стига! Защо? Добре, хора, както видяхте, миналия мап беше Frost, който го видяхте, за да няма и 10 секунди. Но сега играем на Summer. От зимата отиваме направо на лятото, да видим какво има тук. Има както винаги лъки блокове, които... Какво за бога е това? Shield one, what the fuck? Така, сега ще стоя да налече, защото вече знам какво правят някои глупи лъки блокове. Буквално ти казват, ами под тебе няма блокове, така че сега ги махаме. Плиз, а не! И ето ни в още една игра, която вече ми писна, не казвам това. Така че да, ето хора, сега гледайте как умирам пак отново от някакъв вече мръж, не знам, с някакви Ender Pearl или диамантни неща. Така, това.
Супер, обаче този път не са хвана. Ха-ха. О, шит. Тук е малки блок. Който... Как ще... Аха. Виждате ли какво е мазно? Пак ще се навлече. Молят се. Добре. Ендър, перли, блокове. Е, о, тук има храна. Yes. Crafting table. 15 хлебчета. И добре, обикновено знам, че трябва да се ръшка. Като цяло, ако вземеш ендър перли. Но аз... Чай, какво е това? Драгънбек, добре. Къде? Тренувално, че му е... Или направо на центъра да отим. Йей! Камън и неп. Не ми трябва точно това. Не ми трябва и санстон. Там не знам дали съм скачал направо тяло на центъра. Морец. Уху, йес! Тук има много неща. Това го щупих. Да, ли? Супер, направо да. Ще ги взем нещата, макар че повече няма ги използвам. Оп, шет, забрах, че това... Че това е гаден, честно. А тя не мога щупя добре. Така, обрах всичко, което мога. Invisibility трябва да се го сложа някъде тук. Слагам го така. Да я дали ако изям, хляб ще ми махне. Не, не ми махне инвизибилитето. Сега просто чакам някой да даде колко ставих. Може 6 играча има. Тайма един, обаче ако отида, повече нямам... Ами... Повече нямам ендър перли, което не е хубаво. Останаха още 3-ма. Мисля, че и там бяха някои... А да, ето го едно тумче. Но аз нямам брони. Мога да взема... Голд. Да, само това ли беше? Пак съм невидим. Надявам се да дойде при мен. Понеже аз не мисля да отида при него. Но има още двама. Там виждаме едното, значи така. Единът е някъде там. Добре, знае ли какво? Направо отивам. Ох, за мога да оцеля. Така, не е това. Ще го взема, не ми трябва, но ще го взема. Молеца, не. Ох, ще. Дай ми нещо. Неп. Неп. Така, тук се оправя всичко. Къде беше това момче? На центъра няма нищо, така че ако някой отиде, няма се... Оу, за малко. Да не натисна шифта, шифта ми е бъгав, но последък. Като момче съм сигурен, че трябва да е някъде тук. О, тук не са щупили. Добре. Нищо. Нищо, буквално нищо ми даде. Ето едно момче, то не знае, че съм тук все още. Въобще вече знаеш, че съм тук. О, не успя. Invisibility, Dragon Bread. О, ще тази имам това. Е, не успях. Стига ли хора? На къде отиваш? Фак.
убил го, обаче съм трябва вода. Шит. Няма вода. Добре, остана само един, който е с броня, което не е... Сетих се какво ще направим, както бях измислил от къде... Знам, че бронята не са най-хубаво с нещо, но само с това разполагам в момента. Тук имам експлозив бол. Стрела. Yes, имам две. Фак. О, спечелих! Йей! Добре, хора, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате самото видео и да се абонирате за още видеа. Довиждане!